Ами, като не слушаш, като каня хората да минават през венеца. Така, Милене, ти правиш пак със същия материал, но слагаш и нови добавки. Разкажи защо и от кога? Защо и от кога звучи малко като обвинение? Не се чувствам виновен. Ами, това е израз на моята любов към минералите и към камъните, на които гледаме единствено и само като на частици от великата природа. Всеки един от тях е неповторим. И преди време една жена, без да искаме, запали. Запалиме как? Аз просто исках да започна да уча това нещо. Тя ми каза, бе, не е за тебе. А присъщо на нас, българите, като им кажат, ти не можеш, и отговора, кой аз ли? И почнах да пробвам. Голямата провокация беше една нейна гривна, която аз се опитах да направя, като преди това развалих една нейна. Обаче така стана, че не можах да я направя и така една година. И в последствие, една сутрин, докато си пиех кафето, ми мина през ум, че айде, гривната е сложна, но дай да видим медальон. Първите се получиха много примитивни, обаче се получи и развитие в последствие, харесаха се, което много ме мотивира и започнах да си развивам технологията. Материалът, с който работя, е камък и кожа. Кожа, естествена кожа. Естествени материали, да. Да, само с естествени материали работя, което така ме кара да се чувствам като човек, който работи с екологични материали. Изделията, които правя, не се повтарят, мразя да повтарям и отказвам поръчки, когато ми кажат, айде да направи сега от това 5, айде от това 3. Не. Всяко едно изделие само за себе си е уникално, както и камъка, който е вложен в него. Аз искам да те попитам, камъка намира ли си притежателя? Или той взаимно привличане има ли между тези бижуто и човека отсред? Винаги се получава нещо като любов от пръв поглед. Значи, когато една жена, тъй като изделията ми са най-вече предназначени за жените, идва дама на щанда, хваща първото, което й привлича погледа, след това си казва, абе, я да видя и другите. И почва това и най-често се тръгва с първото. Има едно такова древно конфуцианско вярване, че не човек избира камъка, а камъка избира от човека. Но не съм толкова напред с източните философии, просто само го споделям. Аз ти благодаря за това. Другото, което исках да се попитам, ти правиш едно развитие, всъщност ни показваш на занаята. Защото с кожата, това са вече нови творчески идеи. Всъщност ти се вграждаш в кой век сме вече? Новия? Някой да подскаже. Новия 21 век. И мога само да ти пожелая да вървиш в този дух все напред, защото ти наистина ни изненадваш с всяко нещо, което си направил. Всеки път са нови неща, както казвам, не се повтаряш. Благодаря ти от сърце. Аз също много благодаря. За мен е голяма чест да участвам за втори път в това събитие в къщата на Куюмджи Оглу, чийто баща все пак е бил бижутер златар. Много благодаря и на всички майстори присъстващи, които ще дойдат за следващите дни. Пожелавам златни да са им ръцете, да са изпълнени с творчески дух, енергия и много идеи. Живи и здрави бъдете! Честит празник! Благодаря ти!